И дойде времето, скъпи приятели, за зимното шофиране. Ето, снега е сериозен, доколкото се вижда тук. Това е Югоизточна България. Излезли сме да покараме малко сред природата. Не се притесняваме, че ще закъсаме, защото колата е с зимни гуми. Не тръгваме неподготвени на път. Прекрасна зима. Виждате, че има и навявания по пътя. Вятъра е силен. Въпреки, че е минал снегурен. Съседното село е на 3-4 км от тук. Отиваме до там, въртим и обратно. Просто хубава зимна картинка.